И вие се знаете игра, където на стената се изправят срещу зомбитата. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Така. Те са много гадни. Ускоряват скоростта на движението на зомбитата, които са зад тях, защото зарадяват всичко. Мисля, че забрах с какво се унищожаваха най-лесно. Е така. Така, 3637-38. Приятно гледам ви, пожелавам. Аз следващия около половин час нямам представа какво ще ви говоря. Наистина нямам представа какво ще ви говоря, защото е толкова еднотипна играта, с толкова неща, които могат да се правят, но в крайна сметка е еднотипна. Две вълни, както казах вече, тактиката тук в началото. И май трябва да стартирам нивото. Ако се питате защо по дяволите ще разтъртираш нивото, защото нямам пи-шутъри. Фак, забрал съм пи-шутърите. Не знам дали ще проработи изобщо тази тактика, която я правя в момента. В принципа е добра. О, перфектно, може и да успея по някакъв супер, мега късметлински начин. Но може и да не успея. Забрал съм пи-шутъри, това е най-важното нещо. Така наистина не знам дали ще успея. Не, не лаг, не лаг. Не лаг, вай. Е тук, добре. Така, по ирония на съдбата, ще ви покажа малко по-различна тактика, макар че въобще нямам идея каква да е тактиката. Справедливо. Ни най-малка представа. Три линии защитих. Ай сега видим, може да стане нещо. По принцип, хубаво, че съм ги взял поне тези замразяващите. Защото виждате, че вършат една чудесна работа. Може и пък да успея по някакъв начин. Ако успея да направя 12 Sunflower-а, ще е супер. Но може да не направя 12 Sunflower-а. Защо? Защото забрах да взема какво? Пи-шутър. Но нищо. Надявам се да успея все пак. Нали съм уж про. Да, това беше шега между другото. Аз си про. Аз си про. Добре. Даже май ще се хареса нова тактика, но всъщност е доста ефективно, което го направих. Ама имах късмет в самото начало, де, че имаше едни зомбита в най-същата защитна линия. Те, че... Всичко с късмета си. Та толкова много пари имам, че се чуя какво ги правя. Какво ще бъде да правя тези пари? А, даде слънца, не пари. Ама все пак е валутна единица. Ама май не... Оф, какво говоря, стига. Тихо. Рос се замълчи. Така. 700, мога да направя две такива. Всъщност, е сега вече мога да направя. Освен на... Да, много пари имам, наистина. Айде, тук ще направя едно. Тук ще сложа друго. Може пък да успея с тази тактика, вау. С Божията милост, както кажеш един доцент тук по философия. С Божията милост, бла бла бла. Сектант.
О, да но не гледа клипа. Леле, ако гледа клипа, не знам. Ще се гръмна някъде. Брейтс, така. И сега по фланговете, ако се сещате, слагам още ни зарядяващи. И направо ги пръскам. Първата вълна я унищожих. А, ето го е това. Не може да замръ... Оле, защо така лагва? Ога. Те се унищожаваха много лесно с едни, които се слагат на земята. Сега не знам дали ще успея. Шет, шет. О, сгази ми цветето! О, не, гази ми цветята! Fuck you! Маще трябва да сложа една чушка. Аре! О! Това беше такъв съм. Но, успях. Явно затова са чушките, докато ги нямаме онези, които се слагат на земята и такива като тръгнем. И започваме да си блъскаме по втората линия, по петата линия защитна. И явно чушката ще се използва. Поне за такива екстремни случаи, не сте много кофти дойде онзи. Ай, ще сложа тук за всеки случай. Мисля, че ще добутам тая. Нивото ще го добутам. Надявам се. Зависи каква е вълната. Ако има две с нея колички, направо не знам. Не знам. Така, не е ми време за истината. Дори тази грешка, която правих в самото начало, ще се отрази на финалния резултат и... Да-да-да-дам. Риск печели, риск губи. Ето го, мукрото. Сега ще го поизчакам маничко. О, май само една, това е много добре. Май успях да го направя. Оу е! Някакви мизерни стотинки. И патентата, ето със това, за това и говорех. Струва само 100 и мисля, че бързо се възобновява, що разваля веднага количката. И е изключително много полезно. И защото когато зомбитата са върху него. И не може да бъде разбито, нали? То това е доста важно. Ето отново, сега ще ви го демонстрирам, като взема почти същите, само не забравя тук. Почти същите неща, само че без чушката. Чом парите, не знам защо, но са винаги част от моята тактика. Айде на този път да не сгреша. Предполагам, че ще има около... Чакайте малко си хапна. Две вълни ще я кажа, охо, той има три вълни. Ето ги пише от ръчетата. По принцип това, което стана в миналото ниво е, че изкара късмет, че има жен, както ви казах, вече две зомбита на тази най-главната лина беше или тази. И така по този начин се наложи да купувам много така Frozen пишета ли. Там как се води? Не знам как се води. И можех да се развива още едно цветенце, което е бонус, все пак 25 слънца. Както взето след два пъти като родят слънца вече вие си го избивате. Ето сега, ако беше горе или долу, сега ще се прави още едно слънце, но... Да, слънчо гледа, не едно още едно слънце. Оу е!
Така, момент. Тъй. Сигурно ми е доста интересно. Просто умирате от къв да гледате. Умирате от къв да гледате как някакви си слънчогледи и така странни наименования за цветя пишудари се друсат. Друс. А, яде ми това! Стига яде! Оле-ле! Сега ще опадне колата обаче. Тук авторите на играта са ни изненадали и искат да затруднят нещата. Но... Батко и Рос, дай всичко. Как се става? И не се гордея с това, само да кажа. Но от друга страна, вижте колко е привлекателна играта с зомбита с патишки пояси. Ха! Доста интересно. Определено много интересно. Кой не би искал зомби с патишки пояс? Няма логика някой да иска да не иска подобни неща. Така, три линии, ни същи, туилно и сега петата линия ще работим. Така, пета линия. За първата вълна сме напълно подготвени и мисля, че ще сме напълно подготвени, както казах така. Овко не става. Просто играта ме кара да полудявам. Лечен съм с луд. Така. Ако леко зор ми се вижда, може ще измъдрим някакси. Много хрупоцено от чупи седат. Така, време е да слагаме от така желаните три питър. Иху! А, изядоха ми чомпара. Ги е срам. Сега трябва да събирам наново за... Не. Оле-ле! Няма бъде тая. Аре долу. Като това е друг начин, да се отървете бързо. А! Айде падай глава! Глава падай! Глава падай! Ох! Иначе ми чакаха излишни разходи. Така, направо не мога да си направя следващата линия, но ми е кофти. Ох, най-сетне. Средната линия е доста добре защитена вече. Сега ще чакам за още такива. Определено тази битка е доста изключителна. Ми е изключително мудна. Тук обаче знаете ли какво ще правиш? Сложа три питери навсякъде и въобще не аз занимавам повече. Слагам три питери на всяка линия и това е. Цялата вертикала. Ако не се лъжа, може да е хоризонтала. Толкова съм зле с вертикалата и хоризонталата. Това означава по 3 удара ще взимат. В момента по 2 взема е това горе. Това взима обаче по 3. Сега ще му падне каската е сега. Или ще бъде с хурска от чомпара. Но предполагам, че ще е второто. И... Да. Мерси, чомпар. Така, втора вълна. Нека да видим какво ще стане тук. Жалко, че не успях да се направя навсякъде три питъри. Макар, че май ще успея сега, де. Обаче, трябва да внимавам. Сега в такива моменти трябва да чакате само за малко вълната. Да не бръсте с решението, защото сега, примерно, ако дойде от количката и става лошо, не разберете. Но тъй като не идва,
вече, може да се довършите тактиката. А, опа, не идва ли? Айде, от сега. Така, айде вече към трета вълна. Сега взимам само тези лоунаците. Мисля, че зомбитите взимат достатъчно демидж. Особено сега с тях. А пред, ето друга част от тактиката, значи пред тези водните лоунаци, които така да ги наречем, не? Слагаме едни такива, които завличат Tangle Kelp, така скатър. И мисля, че така още по-добре стане и съм готов за последната вълна. Те не я стане работа, нали знаеш? Купам ти гумата и изчезваш. Жалкото обаче, че вълнаците стават супер бавно. Сега чомпъра ще го изяде, бе. Няма да ми скъса листото. Еба си. Зомбите, които се хранят с листа. Това е направо мечта. Тази си мисля, че няма да мога да правя всичките лоунаци. Твърде бавно зареждат, а вълната вече идва. Още по-лошо е, че... даже така ще сложа едно. За допълнителен демидж. А така, падай. Също с това ме удара доста голям демидж, така като гледам. Ето последната вълна. Няма обаче от тези... как се казаха? Не чушки или черешки. Щеш да е хубаво да имам нещо от тях, за да ги унищожа по-бързо. И така става. Ай, сега само един чомпър. И нещата вече са под мой контрол. Пламенен сиро. Така, как да го кажа, семената, които минават през него, то трябва да сложи пред пищата, ръст, се запават и дават допълнителен демидж. Не се е сил на ледените, няма как да стане. Нали? Ха! Това не момаше е бързо, тъй като гледам, че са слаби. И гледам, че има такива пингвинчета. Сега, това не момаше е кратичко. Но май ще е бъстрано с долу такива. Айде да видим дали съм прав, а? Така не стане, аз съм свикнал и така да съм подредени. Чува се да взема ли... Айде ще взема една черешка, всеки случай. Три осем. Така, след това, значи, третия сезон свършва до Коледа. Даже доста по-рано от Коледата. След това не знам. И четвърти може би вече ще през новата година сезон ще започне. Така ще свърши пети сезон, а шести сезон и така нататък. Не знам как да ги обознача, де там, нали ще има мини мапове и сървайвали и такива неща. Но да видим. Трябва да падне слънце тук. Да. И сега трябва да дойде зомби тук или тук. Айде, плиз. Или тук, или тук, или тук, или тук. Навсякъде може. Супер. Е така, като стане най-добре, защото може да развивате доста по-добре нещата. Слагате два слънчогледа и сте тип-топ, доста по-напред сте вече в тактиката. И сега чакате да е зомби тук или тук. Предполагам, де. О, тук и тук, това беше лошо. Но не е проблем. Защото вече, както ви казах, напред сте в тактиката, тъй като вече имате доста повече слънчогледи, които ви произвеждат доста по-бързо слънце.
Това ниво е най-краткото май от тези 3.6, 3.7 и 3.9, 3.8 ще е най-краткото. Така, сега, това което искам да направя е да ви покажа новото оръжие вече. Айде. Слагаме го тук. Сега ще видите, доста по-бързо ще падне. О, сгреших, но много напред ме го сложих. Каква глупост направих наистина. Айде сега ще го покажа, макар че това е грешка, която правя в момента. Но просто иска да ви покажа за какво става дума. Мисля, че двоен демидж удря. Сега пада вече главата му, да. Двоен демидж, нещо страхотно бих казал. А вече в такива случаи слагайте това и се надявайте да му пада каската, иначе е лошо. Така, с това мое лирично отклонение отново затъвам лекичко, но този път умишлено поне. Не, този път знам, че аз съм си виновен сам. Така. Сега, първата вълна. Да видим. Леле, забравил съм това, дето ги засмуква към земята. Мисля, че... Да. Мисля, че ще е доста хубаво. Взема. А! ОГ, това не го знаех, че го могат. Това беше много гадно. Тук бях определено надхитрен, обаче... Ахо! Ха-ха! Тук направо наистина не го очаквах. Всичко това, което стана твърде бързо. Даже вече съм паникьосан, наистина не знам какво да направя. Може би това е добра тактика. Вау! Наистина. Направо горе съм гола вода. Пак този лак, защо става така, не знам. Сега не знам дали ще мога да се защитя. Е така вече, малко по-добре. Но тотално увистах на това ниво, определено, признавам си, тук бях напълно надигран, мисля, че голяма заслуга има и моята грешка в началото. Надявам се да мога да го мина обаче. Тези пинг... Много осложняват нещата, наистина.
И ще ми трябват тези работи. Ето вече идва финалната вълна. Чувствам се напълно неподготвен. Хубаво, че имам поне череша. Не, не е станал кой знае какво е, нали? Няма кой знае какъв проблем, но просто можеш да сте по-добре да се развиваш. Получи черешата. Тези пингвините са доста лесни за убиване, ако не е други поне. А не това. Така, това беше от следващото, това ни гласяваше на следващото. Охо, вече вижте за какво се говорим. Тези неща пингвините не мога ги прескача, защото са два пъти размера на лолнаците. Heavy Duty Lol определено е доста по-добро другото. Ами да се мъщам вече към последното ниво, направо доста се изморително. А, така, сега. Това е това. Може би това, това, това задължително, това задължително. Чомпър и Лилия. Вау, това ще бъде малко трудничко, така не се вижда. А следващото ниво ще е край на трети сезон. Не, то трети сезон вече. Не знам дали да го наричам така, защото нали, аз доста посъкратих епизодите. Имам предвид, до сега чаха да бъдат изминали 9 епизода от втори сезон, от трети сезон, но сега така реших да дигна малко темпото, пък и искаха, в принцип и даваха идеи за по-бързо, за повече нива на един епизод и това правя всъщност. Надявам се да сте доволни и един вид става така, че един сезон е 4, какво точно. На Plants vs. Zombies от нивата 3. Третата поредица, която е. Така, тук трябва да падне слънце. Затова е хубав ден, защото нали, ви дава допълнителен брой слънца. 25. Ето 50 даже. Явно на около 10-15 секунди ви регенерира. Така, значи явно е вече, че след трето зомби започват да идват по две. Има логика в крайна сметка, тъй като нали, трябва вече нивото да се да става все по-трудно и по-трудно за минане. Да, само тук децата на кофти, че дойде направо такова. Така, тук още едно. Така. И отново този сеч. Не знам защо. Ай, по-бързо. Хубавото на тази стена е, че доста демидж покрива. И определено ще имате така време да си отпочинете. Доста демидж, наистина. Много ще ти понася. Следващото ниво ще е трудно пак. Сега същата тактика и тук. Виждате, все още не е мината една трета от унищожаването му. Доста бавно става и се регенерира не е чак толкова бързо. Ето сега виждате, би трябвало да го прескочи, но няма да стане нелото. има такива, обаче има и с стълбички по-нататък зомбите, които обаче вече го минават. И всичко след него може да го мине и става доста кофти. Ето виждате чак сега колко зомбите вече минаха пък. Нали. Така още един сърчугай да сложа, вече съм спокоен. Чак толкова много са отцапа, че не мога да ги взема всичките. Така, айде готово. Това е много добра защита, само това ще ви кажа. Сега аз тук реших да бъда малко по
икономичен. Като сложа две такива тук, да не хабя 300, нали по-бързо би станало самото убийство на зонтата, но така смятам, че е по-добре в момента. Така, пингвина ще се хване на моя капан. Сега по принцип ще е хубаво да направим всичките линии на, нали, да са едни и същи. Сега след като направя тези торчвуд, изпалителните дърва, започвам да правя и тази линия, защото ги убивам по-бързо. Както виждате, имам доста добре идват слънцата. Само че тук ще да е хубаво. Така, и вече започвам да правя по втори пи-шутер и това е много ефективна тактика, страхотна отбрана. Като също време ще сложа лилийки и за чомперите. И вече сами разбирате сигурно, че вече от тук нататък ще им е изключително трудно да ми пробият защитата. Може би това, в момента, което правя, според мен е най-добрата тактика, която съм правил изобщо в играта до момента. Защото, нали, как, почти е невъзможно да минат тази защита. Скачеш, ама не остане, брат. Абе, защо така, бе? Тъй, гати. Ето, част от тактиката, само да кажа, е слагате тук, например. Айде долу, оп! Хубаво. Обича си ги пингвинщата, изобщо патишките и зомбита. Така, още 300 за 2 чомпера. Мисля, че има някакъв живот това. Не е безкрайно. И сега, както ви казах, част от тактиката, моята в момента, е да сложите два реда такива. Защото това е те ли иначе вече почна да става зле. И ви става ясно вече, че нещата за зомбитата поне отидоха много на зле. Няма как да пробия тази защита, аз не виждам как. Значи това е едната. Другата е да сложите тук чомпер още един ред и още един ред с такива толнати. Не знам дали ще имам време да сложа навсякъде. Но все тая, защото умират. А другата тактика е да сложите тук такива, как се казват? Спайк уит. С шипове. Даже не се наложи, другото е само. Това е моята тактика тук за водата. Ах ти! Добре, това е финалната вълна. Още не се притеснявам, защото няма как да минат. О, сега имах един Doom Shroom.
Сега тук ще стане пробив, т.е. с каската малко проблем ще създаде, но... Като се сложи този долунът и... Това им беше край смисъл, това им беше последната надежда. Нека видим писмото им за последното ниво, те винаги така... не за последното ниво, да, точно така, за последното ниво. Така, здрасти, чухме, че ще имаш... такова... Парти с басейн. Мислим, че това е забавно. Ще дойдем. Искрено, зомбитата. Добре. Ами, надявам се да ви хареса този епизод. Аз се уморих, честно да ви кажа. И така, очаквайте последния епизод от сезон 3. Не знам точно кога ще. Но ще е преди Коледа, преди Бъдни вечер и вече ще се продължи, може би, нататък с четвърт сезон. Не знам, ще видим. Тогава ще говоря. Чао за сега. I came to play. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came.